Добър вечер на 2 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Ето какви са основните акценти от днешния вторник. На 1 октомври стартира реализирането на обект благоустрояване на жилищен комплекс Оптико-Електрон 2, квартал 145, който е в изпълнение на инвестиционната програма за 2019 година на община Панагюрище. На този етап предстои изграждането на мултифункционално игрище за мини-футбол, баскетбол и волейбол. Ще бъде проектиран и изграден допълнително нов водопровод за захранване на блоковете с обща дължина 186 метра. От януари до септември на територията на Южно-Централно държавно предприятие са възникнали 81 пожара в областите Смолен, Пловдив, Пазарджик и Кърджали. Това е три пъти повече спрямо същия период на миналата година. Доктор Светослав Саджаклиев, един от най-добрите гастроентеролози в страната, който беше част от екипа на МБАЛ Унихоспитал като началник на отделението по гастроентерология, се завръща като консултант. Доктор Саджаклиев има три специалности – по вътрешни болести, по гастроентерология и по онкология. Специализирал е в Холандия, Германия, Съединените американски щати, Франция и Япония. Започна новата учебна година, а с нея и подписването на трудовите договори за учениците от дуалната форма на обучение в професионална гимназия по индустриални технологии, менеджмент и туризъм. Кулинарна изложба с пити, есенни дарове и традиционни ястия за село Попинци подредиха самодейци от Народно читалище Искра 1872 съвместно с пенсионерско дружество Горана по повод Международния ден на възрастните хора. Днес се навършват 103 години от смъртта на Тимчо Дебелянов. Панагюрище домакинства Балканиадата по борба за подрастващи. Турнира се провежда в 2000-ната зала Арена Сарел. Това бяха основните акценти от днешния 2 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.